Бюджетният фондиотен на L'Oréal Trio Match скрива всички фондиотени на скъпи марки в малкият си джоб. Днес за пръв път ще използвам фондиотенът на L'Oréal Trio Match, който обещава Skin-like ефект. Тук изборът ще е доста труден, тъй като, както и сами виждате, аз имам цели 8 цвята, от които тези 4 мисля, че ще бъдат по-подходящи за през лятото, тъй като са видимо по-тъмни цветове, а моята кожа в момента е доста светла. И за това смятам да заложа на ето този тук, който е номер 2N. Ето така изглежда и новата бутилка, като помпичката е подобрена за по-лесно нанасяне. И както вече казах, избрах си цвят 2N. Реално 2 неутрално, тъй като най-вероятно ще попитате в коментарите кой цвят използвам. И нямам вече никакво търпение да го нанасям, така че нека започваме. Така, преди фондиотена само ще нанеса база за грим. Хубаво разклащайте фондиотените си преди всяко ползване и така започвам да нанасям. Момент! Ето го най-накрая и фондиотена. Формулата му със сигурност е по-течна от други фондиотени, които имам. Много се надявам да съм си оцелила и цвета, но мисля, че с този цвят ще се разберем. Изключително леко и лесно се разнесе този фондиотен. Честно казано, леко подобява формула на серум, тъй като не е толкова гъст, колкото други фондиотени, които имам. Но цветът му е изключително покривен и стои страхотно. Ето как изглежда и кожата само и единствено с фондиотена. Изглежда изключително глоуи и хидратирана и това е благодарение на хиалуроновата киселина. Завършвам грим визията и ще се върна отново, за да ви покажа финалния резултат. Ето я и финалната визия. Аз съм истински очарована от това колко бързо и лесно се разнесе този фондиотен. От красивият му глоу ефект, но най-вече от това, че кожата ми по никакъв начин не изглежда по-жълтеникава или неестествено, както може и да се случи с куп други фондиотени. Като човек, който създава бюти съдържание, честно да си призная, малко ме е срам, че за пръв път използвам фондиотена на L'Oréal Trio Match. Но тази грешка поправям много бързо и още днес, тъй като обявявам, че това е новият ми любим бюджетен фондиотен.